само 10 мегабайта кафе, затова съм ти намалил резолюцията. Да проверявам дали не си е отишло. Тук е морето. Има дъга в твоя чест. Виждаш ли я? Да, дъга. Ето го моста. Големия кораб. Сме на 5 мегабайта. О, дъгата е много красива. Няма да се къпя. Айде, 10 мегабайта. 1 минута и колко?